Живота трябва да си не само умен, но и мъдър. Удивлението. Това е изкуството на мъдростта. Стремежът към съвършенство не е бягство, не е по-лесният път, защото духовната работа е тежка. Ала като изследваме нещата със сериозно постоянство, можем да станем по-мъдри. Така започва една от най-важните книги на нашето съвремие. Черната книга «Медитации за всеки ден». Мъдрост за всеки ден, това е добре познат жанр, казва неговият създател, който е тук сред нас. Скъпи дами и господа, щастлив съм да приветстваме тази вечер сред нас един наистина мъдър човек, който продължава да ни дава познание, което променя нашия живот. Моля ви да посрещнем заедно господин Свами Тирта. Гурудев. Виктор Францес. Allow me to say a few words. Ще започнем с едно кратко представяне. Преди да започне нашия разговор с господин Тирта, в който разчитаме да се включите и вие, ще ви кажа няколко думи за него, за тези от вас, които не го познават. Името му е Геза Рац. Той е роден през 1959 година в Будапеща, Унгария. Завършва икономическо образование в колеж по външна търговия, където изучава също английски, руски, японски и санскрит. Той е автор на санскритско-унгарски речник. В продължение на 15 години той изнася лекции по санскрит и индология като гост-преподавател в университета в град Печ, Унгария. През 1996-та основава ведическо училище Изгрев, Напкелет Веда Ишколя в Будапеща, благодаря ви, където при отворени врати се изнасят програми по хиндуистка философия и култура. Той е главен редактор и автор на множество публикации в духовното списание Раковина. Каглюкюрт? Каглюкюрт? 2 от 2. Благодаря. Благодаря. Председател на Хиндо-унгарската културна асоциация. I'm not gonna say that one. It's too complicated. Okay. Превежда произведения от други автори на унгарски език, също сам пише и издава книги. Геза Рац, Свами Тирта, има около 20 издадени книги. 20 books you have published so far. 4 от тях са издадени на български език. Превежда произведения на от други автори на унгарски. Също сам пише. Негови произведения се превеждат на други езици, включително английски и български, а по романа му "Остана живота", тук ми пресъхна устата, "Остана живота", сега ще ви кажа защо, е заснет пълнометражен игрален филм. Виктор Францес е един от неговите продуценти. Филм заснет от изцяло български екип, скъпи приятели. И Влади е един от главните герои. Аз съм част от този филм. За мен е чест. It is my pleasure. Освен това, голяма част от екипа на филма е тук тази вечер. Здравейте, приятели! Надяваме се до края на тази година нашия филм да излезе "Остана живота" с световна премиера, но да се върнем на представянето на господин Тирта. Любопитно е, че от години нашия гост живее в малък ашрам в сърцето на Унгария. Но, разбира се, пътува много. Автор е, казахме вече, на 20 книги. Най-известната от тях, забележете, е тази книга, за която ще си говорим тази вечер най-много. Черната книга "Медитации за всеки ден". Преди да започне нашия разговор, бих искал да дадем думата и на доктор Мона Кошик. Тя е тук тази вечер. Доктор Кошик, заповядайте. Доктор Кошик, please, it is my pleasure to welcome you to the stage. There is a microphone for you. Okay, thank you so Заповядайте. much. Извинявайте, но мога да говоря на български. Чудесно. Позволете ми да говоря на български.
Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara, Gurur Sakshat Par Brahma, Tasmai Shri Gurudev Namaha. Дами и господа и приятели, позволете ми да чета, защото думите днес няма как просто да ги представя при вас. Разбира се. Аз ще ви го държа. Добре. Да. Днес имам честа да кажа няколко думи пред вас за една необикновена книга, Черната книга. Това не е просто четиво, а духовен пътеводител, който ни насочва към мъдрост и вътрешно пробуждане. Тя съдържа 366 медитации, по една за всеки ден, които ни приканват към размисъл и вътрешна трансформация. Вдъхновена от древни учения и философия, книгата отваря врата към дълбоки теми като любов, вяра, съмнение, мъдрост и вечност. Тази книга е като една вълшебна кутия, пълна с безценни диаманти. А когато авторът е истинския майстор, тези диаманти не само блестят, но и осветяват пътя ни. Скоро се върнах от Индия и когато бях там, племенника ми, който е сега на 5 години, той каза: Лело, моля те, запалете лампата, да има светлина, не мога да видя тъмнината. Черната книга е именно тази светлина. Тя ни помага да осъзнаем тъмнината, да я разберем и да намерим пътя към истината. Както гуруто е светлината за ученика, така и тази книга може да бъде ориентир в търсенето на истината. Гуру не дава само готви отговори, а показва пътя с смирение, мъдрост и любов. Тази книга не налага истини, а разкрива възможности за осъзнаване и духовно израстване. Ако душата ви копне за вдъхновение, за дълбочина и вътрешен мир, Черната книга, преведена на санскрит като Шяма Пустакам, може да бъде светлината, спътник в пътешествието ви. Благодаря, Гурудев, за този. Доктор Мона Кошик, тя е фолклорист, културолог, писател и преподавател в катедра Класически изток на Софийския университет Свети Климент Охридски, председател на фондация Девам, Индийско-българско общество за култура и изкуство. Още веднъж аплодисменти. Виктор, тази вечер председателят на фондация Калпатаро, която издава тази ценна книга, е в ролята на домакин, но преди всичко той е човекът, който най-добре може да ни каже: Виктор, как тази книга повлия на твоя живот? Би ли ни казал? Добър вечер на всички. Здравей, Влади. Здравей. Радвам се да се видим отново след снимките, които бяха най-интересното преживяване в целия ми живот до сега, този един месец. И затова изключително много се радвам, че и ти си тук сред нас. Аз се познавам с Свами Тирта вече от доста години. Запознахме се през 2001 година и съм запознат и с други негови книги, лекции и така нататък. И смятам, че Черната книга е специална с това, че
тя е най-достъпната книга до сега. Въпреки, че тя бих я нарекал плашещо голяма, нали, 800 страници, кило и 600 грама тежи. Но това е книга, която е изключително достъпна. Тя покрива 366 различни теми, като всяка тема е свързана с деня. В нея е скрита астрология, в нея са скрити много неща. Авторът я нарича във въведението и духовен лабиринт, триизмерен духовен лабиринт. Идеята за... Смятам, че нямаме по-точна дума от книга, но то не е точно книга, защото не се отваря да се чете, ами просто за деня, за който е, когато книгата се отгърне, те се виждат две страници. И на тези две страници е разположена темата, винаги на две страници, винаги пред очите ни. И в тези 5 минути, които сутрин даваме, тя ни първо успокоява ума ни и след това ни подава някаква тема със сигурност с различна гледна точка, със сигурност с зададен въпрос, със сигурност с високо ниво на интелигентност и в същото време не е прекалено изискваща, защото в крайна сметка са 5 минути. Предизвикателството обаче е в това, че са 366 дни. Тоест те са 5 минути, но са всеки ден. И всъщност тя ни задава въпроса, можем ли една година, ден след ден да отделяме тези 5 минути. Когато обаче направим пълния кръг и се върнем обратно до датата, от която сме започнали, ние се връщаме на същото място, но сме на следващия етаж. Тоест това е една спирала, която върви нагоре и можем да продължим отново. В този смисъл аз смятам, че тази книга, за разлика от други книги, е подходяща, няма сега да кажа за всеки човек, защото нали, за всеки значи за никого, но е подходяща за всеки човек, който поне понякога си задава въпроса, защо съм тук, каква е причината да бъда на тази земя, каква е целта на моя живот и защо имам проблемите, които имам. Смятам, че тя адресира тези абсолютно вечни въпроси. Да. Тя може да се чете, доколкото разбирам, your book can be read in several ways, but your guidance to the reader is for them to try and read it every day by day. Yes. Разбирам, че книгата може да се чете по различни начини, но специално вашата препоръка към читателя е да се чете ден по ден. Ден по ден. I tried, I'm sorry, because it's an ongoing discussion and it's interesting what Victor has to say about it too. I tried reading bits and pieces here and there. They're all very different. Аз четох парченца от тук и от там и те се чувстват много различно. And I tried reading neighboring pieces, the next page after the one. Опитах със съседни страници. And still they're very different. И те продължават да са много различни. So, кажи ни, Вики, тази книга може да се чете от хора, които искат да се отворят към себеосъзнаване, но тя може да се чете от хора, които обичат философия, от хора, които обичат астрология, нали така? Книгата покрива много широк спектър от теми и примерно другата много плашеща дума е философия. Нали, като се чуе философия, хората затварят и бягат. Но отново искам да успокоя всички, че четивото е много леко. В същото време обаче в нея има информация, която човек се очудва изобщо как може да бъде събрана на едно място. Защото тя но вътре може да бъдат открити неща, които са свързани с древните цивилизации, с гръцката цивилизация, с модерните философии, сериозно покрито различните източни учения и постоянно откриваш някакви неща, които просто са нови, много интересни и поне на мен ми прави впечатление, че всяка една статия ти задава въпрос. Да. Тоест тя не се напъва да ти налее с фонията отговорите, а по-скоро ти поставя някакъв въпрос, върху който да помислиш и да видиш каква ще е твоята реакция и какво ти можеш от това да разбереш. It seems like it takes you by the hand at a certain moment, takes you to another place
and then leaves you there. That was my Изглежда, feeling when сякаш I те read хваща за excerpts. ръка и те пренася на друго място, където те оставя. Но, Вики, да чуем и думите на госпожа Йорданка Боянова, която, за съжаление, днес не успя да е тук, но тя от години е човек обърнал поглед към източната култура, знание и мъдрост, индолог и председател на индологическа фундация Изток-Запад. Тя ни изпрати едни специални думи за книгата. She sent a special message И for you, нейният Gurudev. първия превод на Бхагавад Гита на български язик, на най-важното четиво от хиндуизма. Тази книга, казва тя, е уникално творение на съвременната словесност. Преди всичко тя е духовна в най-висш порядък. Тя съдържа върховното знание и неговата рефлексия като познание, до което всеки духовен човек трябва да се докосне и да осъзнае. И това е така именно защото целият текст от първата до последната буква, включително подвързията, представляват еманация на една велика душа – Махаатма. Духовен учител с висок сан, който споделя богатствата си за благото не само на своите ученици, но и за благото на всички човешки същества. Духовното слово на този учител има силата да докосва, да задвижва и издига съзнанието и на най-неизкушения от духовност човек. А това е безценно. Отново и отново пранам Свами Тирта. Госпожа Йорданка Боянова и нейното специално обращение. Скъпи приятели, аз се обръщам към господин Тирта с Гурудев, защото Гурудев, това за много от вас е ясно, но все пак то значи божествен учител. Gurudev, we would like to ask you a few questions. И, скъпи дами и господа, нека тази дискусия да е отворена. Всеки от вас, който има въпрос, спокойно да го зададе към нашия прекрасен автор. I will start with как се роди черната книга Медитации за всеки ден? How the book, the Black Book Meditations for Every Day was born? Well, it's a long story. Това е дълга история. You know, we human beings, usually at the beginning of a new year, we make some vows. Обикновено ние като човешки същества в началото на годината поемаме някакви обети. And some 30 years back, at the beginning of that year, I also made a vow. И така преди 30 години аз поех един обет. To make some notes in my diary each day. Да си водя бележки в моя дневник всеки ден. I was not very persistent in my vow. After 5-6 days, I just finished. За съжаление, не издържах дълго, успях само 5-6 дни. But the idea was born, and throughout these 30 years, it kept me alive, this search, and ultimately the Black Book is a kind of result of that initial idea to find something meaningful for each day, for myself, for us, for the readers. Но самата идея, това беше нейното раждане и в следващите 30 години тя продължи да бъде с мен, да се събират тези ценни неща, които могат да помогнат на читателя в живота му. And in one way I'm very satisfied and very happy that it took such a long time. И от една гледна точка съм много щастлив, че отне толкова дълго време тя да се появи. I was able to collect some meaningful pieces of information meanwhile. Защото това ми даде време да събера някои много ценни парченца от информация през това време. Because as you mentioned, there is a diversity between the different topics. Защото, както ти отбеляза, има много голямо разнообразие в различните теми. But if you study a little bit more, you will find the unity behind them. Но ако го изучаваш малко повече, ще видиш, че то между тях има и обединение. Why? Because for me, devotional science or divine knowledge or generally human wisdom is like a brilliant. Защото за мен божественото знание или общата човешка мъдрост, той е вид брилянт. Very precious by nature. Много е ценен по своята природа. But as it is cut in so many facets, the one ray of light that will touch this stone
will be reflected in many different ways. Но тъй като той има толкова много лица, един лъч светлина, който влиза в него, ще се отрази в толкова много посоки. So this is my hope that beyond all the diversity, you will find the unifying harmony. Така че моята надежда е, че отвъд това огромно разнообразие ще видите и обобщаващия принцип. Because that will make it beautiful. Защото това го прави красиво. Thank you. I have a personal question. How long did it take to write such a book? Имам един личен въпрос. Колко време ви отне да напишете тази книга? Meaning you collected throughout time, like you said, 30 years or Разбирам, more. че от 30 на години е събирана информацията, But to actually sit and write such но a реално да се volume седне и да се напише тази книга of such condensed от толкова кондензирано знание, толкова Some есенциално. years, I can tell you some years. Това Of course, отне there няколко were some години. more fruitful periods and more peaceful periods. Имаше по-плодотворни и по-тихи периоди. When I met some challenge or something of beauty, that was a source of inspiration. Понякога се срещах с някакво предизвикателство или някакъв източник на красота и за мен това беше източник на вдъхновение. And I remember one journey of mine. I was riding a train, and wherever I was looking, that was one topic here, another topic there, another topic there. И си спомням So веднъж such intense moments of inspiration were very useful to boost this Спомням си веднъж, collection. като пътувах с влака, беше интересно, че гледайки през прозореца, възникваха нови и нови и нови теми. Беше толкова интензивно в едно пътуване. very inspiring. Много вдъхновяващо. Let me just say to our audience, скъпи дами и господа, Черната книга е първата книга от трилогия, всъщност. So, What is to follow is the White Book. Correct. книгата, която So this is следва not the White Book, not to е be, бялата not книга. to be mistaken. Не се бъркайте, тази не е бялата. I read that you called it the Black Book because it has to do with the color of space, which is absent. Чух, че е кръстена тази книга черната, защото е свързана с цвета на пространство на космоса, който е черен. And the color black is absent. И It's всъщност invisible. той е липсващия невидим цвят. That's why cannot be seen on the cover of the book. Is that И right? за това не може да бъде видян на корицата на книгата. If the White Book, which is to follow, is about higher knowledge Ако or бялата книга, която следва е За по отношение на себеосъзнаване, по-висшето осъзнаване, на личното осъзнаване, and the one to follow, the red one, is about feelings, is а about love. последната, Right? червената е Correct. за чувствата, за любовта. What is this one about? За If you какво, can, this one, the за black какво е book. тази черната? The first of this series is about understanding what is what and who is who. Първата книга служи да се разбере кое какво е и кой е. So a kind of purification of the vision, experience, coming to some conclusions due to these experiences. Това е пречистване на виждането, на способността ни да виждаме и на преживяванията. Actually, life is a life of experience. Живота е низ от преживявания. Just imagine how many different inputs we have day by day. Представете си колко много нов вход идва при нас, нова информация идва при нас ден след ден. And sometimes we feel like lost in all this overflow of information. И понякога ние се чувстваме буквално засипани, заляти от това огромно количество информация. Plus, we human beings, we are full of mistakes, shortcomings, Плюс ние хората сме пълни с fears, грешки. dangers, etc. Допускаме много грешки, страх ние, имаме страхове. So therefore, this first phase, the black book, is like burning up all these misconceptions. Така че първата книга, черната, служи за това да се изгорят всички тези неразбирания и несъвършени разбирания. Therefore, this is a stage of
intense purification, understanding, purification, etc. Затова това е фаза на много интензивно пречистване. In the next stage, we want to come to a more elevated and more stabilized, higher state of consciousness, that is the White Book. А в следващата книга искаме да достигнем до едно по-висше и по-стабилно съзнание. Това е Бялата книга. And as you described, after purifying our consciousness, we must focus on the human feelings, because for me, human being is a being of feelings. We are very emotional. И в крайна сметка, след пречистването, трябва да достигнем и до чувствата, защото човека е основно чувство, той е много емоционален. So therefore, my suggestion is to harmonize of our experience, our knowledge, our consciousness, and also our feelings with the divine reality. И за това моето разбиране е, че ние трябва да хармонизираме нашето съществуване, нашето преживяване, нашето съзнание и нашите чувства с божествената реалност. Thank you. Скъпи дами и господа, ако имате въпроси, разбира се, както казахме, заповядайте. Ще ви дадем микрофон, да. Ето. Заповядайте. Имам удоволствието да ви познавам. Марина Чертова, журналист. Добре дошъл на господин Свами Тиртха. Марина Чертова се казвам. Бих искал да ви задам няколко въпроса, ако разрешите. Вие споделяте в друга ваша книга "Оста на живота", че има 3 вида знание. Чрез теорията, чрез опита и чрез интуицията. Исках да ви попитам, на кои от тези 3 знания стъпихте вие, за да напишете Черната книга? И в този смисъл бих искала да попитам, какво бихте посъветвали читателите, как да подходят към Черната книга, с разума или с сърцето, или с двете? Вторият ми въпрос, ако разрешите, дали... Can we go step by step? Okay, thanks. Thank you. Well, thank you for the question, and I hope I was able to use all 3 different types of knowledge. Много ви благодаря за въпроса и се надявам, че успях да ползвам 3 вида знания. But all those who are in the creative arts, they know that inspiration is the utmost. Но всички тези, които са в творческите изкуства, те знаят, че вдъхновението е най-висше. Because whatever we want to do by efforts, by our own resources, this is very much limited. Защото това, което може да постигнем чрез нашите усилия, е много ограничено. You can have some expertise here and there, you can have some knowledge here and there, but if the flash of inspiration is there, everything will happen all of a sudden. Може да имаме знанието, може да имаме опита, но ако дойде искрата на вдъхновението, всичко се случва изведнъж. I think the goal of all actors and all of those who are in this creative art is to become an instrument of something. Аз мисля, че ролята на всички актьори, всички, които са в изкуството, е да се превърнат в инструмент на нещо. And actually this is the same in my spiritual tradition as well, to become an instrument of divine will and divine love. И същото е и в моята традиция. Аз искам да бъда инструмент на божествената воля и божествената любов. Then it means I'm not limited to the simple human existence, И това означава, че аз unlimited connection, unlimited power, unlimited source of inspiration is there. няма да съм ограничен просто до човешката си природа, но ще имам достъп до безкрайното вдъхновение и безкрайната мощ на божественото. And it feels very exciting to overcome the limitations of ourselves. И е много въодушевяващо да преодолеем ограниченията на човешката природа. So I hope all these 3 types of sources of knowledge were involved. Така че надявам се, че и 3 източника на знание са включени. And the second part of your question, how to read. И втората част на въпроса ви, как да се чете, With an open heart. с открито сърце. Because definitely this is not simply an intellectual journey. Защото тази книга не е интелектуално пътуване. But rather a journey of exploration. А по-скоро то е пътуване на изследването. And if I am involved in exploring my own
consciousness, my own existence, and the world around, И ако аз I съм will find the заед, beauty. ако аз съм заед с това да изследвам собственото си съществуване, собственото си разбиране, аз ще намеря и красотата. And it is said that if you don't understand something, try to appreciate that. Казано е, ако нещо не разбираш, опитай се да покажеш уважение и да го оцениш. If you cannot appreciate something, try to worship that. Ако не можеш дори да го оцениш, опитай се да го обожаваш. That means we use more and more delicate methods to approach a higher truth. Това означава, че използваме все по-деликатни методи, за да се доближим до по-висшата истина. And one more suggestion, to be very patient. И моята while друга reading. препоръка е да бъдете много търпеливи. So that the story involves us. Защото тази история се отнася за нас, тя ни включва нас. Right? It's not that I acquire the knowledge, but I expose myself to this higher reality. В този смисъл ние не придобиваме знание, а ние просто се оставяме на знанието, на тази по-висша реалност да влезе в нас. But of course we are all human beings, we are very impatient. We want to see the end of the story as well. Ние като човешки същества сме много нетърпеливи и искаме да видим края на историята, как свършва. So I suggest to unite the powers of these two qualities. Така че препоръчвам тези две качества да бъдат обединени, To be impatiently patient. да бъдем нетърпеливо търпеливи. If you can do that, you are on a master's level. Ако успеете това, вие сте на мастер ниво, как се казва? Може би на най-високо. Мерси. Thank you. Ако разрешите още два въпроса. Вторият ми въпрос е свързан с какво мислите за ролята на изкуствения интелект в общуването между хората и също така за възможността изкуствения интелект да създава някакъв тип изкуство и другият ми въпрос е свързан с филма "Остана живота". Как приехте идеята по вашата притча книга да бъде заснет и игрален филм? Благодаря ви много. I was very happy about that. По това бях много щастлив. Why? Because telling a story on the pages, it is quite passive, so to say. Защото да се разказва истории на страницата на книга е пасивно. But telling a story on the screen, on the big screen, this will involve much more people. Но да се разкаже историята на големия екран, това включва много повече хора. And if such a piece of art is there, until electricity is available, this will be available for the future viewers. И аз се надявам, че докато има електричество, това изкуство ще бъде достъпно за хората. So I'm very excited to try to create something permanent in an impermanent world. Аз съм много въодушевен от идеята да се създаде нещо постоянно в непостоянен свят. This is such a challenge that is worth working for. Това е толкова трудно и толкова голямо предизвикателство, че е нещо, за което си заслужава да се работи. And please help me, what was the first question? AI. Artificial intelligence. Yeah, Okay. Next question, maybe. No, this is a very hot topic. Това е много гореща тема. But I decided to be analog. Но аз реших да бъда аналогов. Because, for example, such an event we cannot accomplish artificially. Защото такова събитие не може да бъде преживяно по изкуствен начин. And we as human beings, we need this physical contact and exchange. It multiplies our energies. Като човешки същества имаме нужда от този човешки контакт и той умножава нашата енергия. And this exchange cannot be substituted in any other manner. И този обмен не може да бъде заменен по никакъв друг начин.
So as I mentioned, we also publish a magazine. Както споменах, ние издаваме списание. And I decided to declare that in our magazine everything is a personal human creation. No artificial intelligence is used. Neither in the articles nor in the art. И аз декларирах, че в нашето списание всичко ще бъде плод на човешки труд, както статиите, така и изкуството. With one exception, I guess. With one exception. But that's just to demonstrate. Yeah. So, and I'm very happy that you mentioned this topic because много благодаря за споменаването на тази тема. I want to find friends who also like this analog relationships. Защото търся приятели, които също харесват тези аналогови взаимоотношения. Thank you. Аз знам, че господин Юрий Ковачев също би желал да каже няколко думи, така че ще се радвам да го поканя на сцената. Заповядайте, господин Юрий Ковачев, познавач на юрведичната култура. Здравейте! Аз ще бъда кратък. Вече някои неща бяха казани. Познавам Тирта Махарадж от 30 години. От тогава сме приятели. Имаме много специална връзка, защото той се превърна, в крайна сметка, мой духовен наставник. Така че погледът ми върху книгата ще бъде малко по-различен от всеки един друг. Но все пак се изкушавам да споделя. Защото в рамките на тия 30 години естествено имали сме възможност да говорим за много неща и в по-широк кръг, и в по-тесен приятелски кръг. Така че си мислих, че знам много за него. И бях много приятно изненадан, че чрез книгата видях още от него. И това мое удовлетворение не е само като удоволствие от четенето на книгата. Виждам как всичките разговори, лекциите, как в случая с тая книга са събрани на едно място и на мен ми звучи като там някъде в далечината има нещо трансцендентално и както ние разговорно казваме, тъмна Индия. И способността на Тирта Махарадж да може от това нещо да издърпва нишки, и това са всеки ден теми, медитации, и тези нишки ги пуска към нас, и те имат удивителната способност тия нишки да бъдат възприяти от всеки по неговия си начин. И в този смисъл мога да използвам една аналогия от древните писания, че те стоят като перли, но в случая са разноцветни перли. И онова, което ги свързва, нишката, която ги свързва, тя е невидима, но я има. И затова всеки, който има настроение и предразположеност към различните теми, към различните неща, някои от писанията са по-поетични, някои са по-технократски, някои са свързани с история. Въобще е голямо разнообразие, което позволява, според мен, на всеки според своето си виждане за нещата, да види нишката там и да я използва. Именно по този начин да си задава въпроси, да си отговаря, да размишлява, да обсъжда. И именно тая обща свързваща нишка за мен е сърцевината на книгата. Тоест дава възможност всеки да се докосне до онова трансценденталното по негов начин, според неговото настроение. И това, вечното, което е трансценденталното, всъщност е обединяващо за всички нас. За мен това е универсално.
И именно вече беше казано, че по един такъв начин, който не е натраплив, не натиска в някаква посока. И поне за мен е интересно това, че сякаш ги знам тия неща, сякаш съм мислил вече за тях, защото поднася живота много различни сюжети, много различни преживявания, които ни карат да се замислиме в определен момент. Уж е познато, но в същото време не оставя ума спокоен и ти продължаваш да го чопнеш това. И затова съм много благодарен за възможността още по-близко да се приближа до него. Благодаря. Скъпи приятели, вървим към края на нашия разговор, но разбира се, разговорът е отворен и ще продължи и на нашите щандове. Има 3 щанда, на които можете да си вземете книгата. Тук е единия и там отзад още 2, така че не се притеснявайте и разбира се, господин Тирта ще ви даде автограф, ако желаете. Гурудев, before I say a couple of things I would like to say from the heart. Is there anything else? Някои неща от сърце. Is there anything else you would like to say in conclusion maybe? Of course your conversations will continue tonight. Искаш ли да кажеш още нещо в заключение? So many times philosophy was mentioned. Много пъти се спомена философия. Many times we think that this is not important. It's got no daily use. Смятаме, че много често се смята, че тя няма ежедневно приложение. But in my understanding, philosophy will declare that there is an absolute reality. Но за мен е важно, че философията декларира, че съществува абсолютна реалност. Spiritual practice will lead us to this goal. Духовната практика ни довежда до тази цел. And the arts will make this journey beautiful. Изкуството прави това пътуване красиво. So this is the relationship for me between the science or philosophy, wisdom. За мен това е връзката между философията, мъдростта, spiritual practice, духовната практика and the beauty, like arts. И красотата на сърцето. All these 3 treasures will help us to grow. Тези 3 богатства ще ни помогнат да растем в живота си. Thank you so much. And before I leave you in the hands of our wonderful audience, преди да ви оставя в ръцете на тази прекрасна публика, I would just like to say that it's a pleasure and an honor to be here with you tonight. За мен е чест и удоволствие да бъда тук тази вечер. And I have brought you a little something from the last day of shooting of our film Axis of Life. И ти нося нещо от последния ден, снимачен ден на Because Остана I was живота. there on a lonely beach. Защото I бях там на един самотен I плаж. was taking a cold bath in the sea during shooting. No, I'm just kidding. В студеното море. We were building these towers of rocks throughout the film. По време на филма строяхме тези кули от камъни, балансирани камъни. I gathered some of them from the last day of filming, and it was Взех only някой от one последния ден, that had a different color on the one side, because all of them had the gray color. They looked like this. Повечето имаха сив цвят, всичките имаха сив цвят. But this one has a brighter side. Но този има 2 страни с 2 различни цвята. And I thought it's the one that I was meant to bring to you. И аз си мислех, че това е камъка, който мога да ти донеса. It's not a perfect shape, but you can actually wear it if you want. Не е със съвършена форма, но може да се носи като медальон. This is for you. Скъпи дами и господа, с вами Тирта още веднъж. Заповядайте при него, заповядайте на щандовете. Да.